Света великомъченица Марина. Девойката Марина била дъщеря на езически жрец в Антиохия Писидийска. Баща й я възпитал в идолопоклонство, но Господ Бог по своята милост и дал да узнае истината и я призовал при себе си. В това време римското правителство жестоко преследвало християните, много от преследваните се криели по пустините и планините, а мнозина оставали в градовете и като вземали вид на просеци, стараяли се да проповядват и разпространяват Словото Божие. От един такъв християнин 12-годишната Марина за пръв път чула за Господа Исуса Христа и сърцето й се изпълнило с любов към Него. Тя много желаяла да получи свето кръщение, но поради гонението не е имало нито в града, нито в околностите свещеник, който да може да извърши това таинство. Марина се оставила на Бога и очаквала Неговата воля. А между това тя не се бояла открито да изповядва името на Господа, макар и да знаела, че може да бъде подложена на гонение. Пръв неин гонител станал самият и баща. Той бил ревностен поклонник на идолите и когато узнал, че дъщеря му вярва в Христа, намразил я и започнал да се отнася с нея много жестоко. Олимври, управителя на източните страни, станал нейният мъчител. Той идвал в техният град, за да предава на съд християните. Управителят започнал да увещава девойката, като се старае от ту да я склони чрез обещания, ту да я сплаши чрез закани. Всичко обаче било напусто. Девойката казвала: «Аз искам да остана вярна рабиня на моят Бог, който доброволно пострада за мене. Ти няма да ме сплашиш чрез закани, защото сред страданията ще ме укрепи оня, на когото се уповавам». Започнали ужасни стезания. Но Марина с твърдост понасяла мъченията, тя непрестанно се моляла Богу да я удостои да мине и през водата на кръщението, както е минала през огън за Неговото име. Тия молитвени думи навели управителя на мисълта да удави светата мъченица. Той заповядал да донесат грамадна каца с вода и в нея да хвърлят здраво свързаната девойка. А Марина извикала: «Господи Исусе Христе, който си счупил оковите на смъртта и ада, милостиво погледни над Твоята рабиня, развържи моите вериги и нека тая вода ми бъде желаното от мене свето кръщение и възраждане за вечен живот». Мъченицата стояла във водата и пеела хвалебствена песен на Бога Всевишни. Най-после управителят я осъдил на смърт. Трупар, глас четвърти. Твоята агница, Исусе Марина, зове с висок глас. Тебе, жениху мой, обичам и тебе, като търся, страдам и се разпъвам и се съпогребвам с твоето кръщение и страдам заради тебе, за да живея с тебе. Но като жертва непорочна, приеми ме с любов, пожертвала се за тебе, с нейните молитви като милостив, спаси нашите души.